Какво става баща? Аз съм Рос и не съм обръснат. Честит Хелоуин на всички. Знам, че не го празнуваме в България, но в крайна сметка, не знам, този празник винаги ми харесва, особено филмите, които се колят и бесят. Така. Така. Често казано, моята хелоуинска история е най-много тъжна, тъй като днес изгубих един много скъп човек и един много скъп предмет. Имам предвид две неща, които са с изключителна стойност за мен. Но, по някакъв път правим саможертви в живота, но аз не съм тук, за да ви разправям за това. Така. Точно искам. Това, което искам от вас е да си сложите уши слушалките, да изгасите навсякъде, да сте на тъмно, да сте сами в стаята по възможност и да слушате. Не знам как се чувам по-различно, но няма как иначе. Така, подготвил съм ви три истории, които ще ви разкажа. Две от тях са български. Започвам с първата. Случката е от преди 30 на години. Няма да ви казвам селото, няма да ви казвам града, за да не отидете там. Защото е опасно точно. Днес е много опасно. И в момента аз съм сам. И може да стане всичко. Така. Малко градче в Североизточна България. Имало сватба. Гостите били много. И домакините организирали автобус, за да ги извозват. Взели булката от града, натоварили на всички се натоварили на рейса и тръгнали да изкачат байра, който между другото е бил с няколко завоя, а 2-3 от тях били много опасни. На единия за жалост от завоите, автобусът се обръща, търкаля се из горичката и се запалва. Всички изгарят от автобуса. Легендата тук започва с това, че всяка година на тази дата, датата на сватбата, местни хора виждат на същото място булка да води хоро и сватбари да играят. Страшничко, защото това е страшничко. Може да не го разказвам като хората, но ако видите някого там, може да ми се поделите в коментарите. Втората история става дума за един хотел в България. Става дума за едно градче, през което минавала река, от която на места се образували вирчета. И старите хора казват, че духове обитават такива места с заплачена вода. Заплачена вода! До едно такова вирче се намирал хотелът, в който работило едно момиче. Персоналът на този хотел имал доста богат опит с тази случка. Веднъж, след смяна, докато жената и охраната дремели в лоето, откъм мазето се чули стъпки, които сякаш постепенно се приближавали и като стигнали до тях, изведнъж изчезнали. Но в огледалата се виждала мъгла, която преминавала от едно огледало на друго. А в същото време в лоето при тях не се виждало такава мъгла, само в тези огледала. Една вечер, много разтревожен, се прибрал синът на собствениците на хотела и искал да се обадят на полицията, защото бил ударил човек пред хотела със своята кола. Кълнял се, че видял на светлината на уличната лампа човек, който в последния момент изскочил пред колата и той нямал време да спре. Жената и охраната не му повярвали, защото не били чули никакъв шум, но излезли да огледат. Броната на колата била много гъната, сякаш наистина е блъснат човек, но такъв всъщност не са намерили. Също така, понякога в този хотел се чувал голям шум от горните етажи. И те, обаче охраната и момичето, не смеели да се качат да видят какво става, а на сутринта камериерките заварвали количките обърнати, а килимът в коридора събран в един ъгъл, сякаш някой се е силвал от единия край и се е пързалял до другия. А хотелът всъщност бил празен. Нямало е гости. Третата история е всъщност една американска и всъщност едно предизвикателство към най-безстрашните
ако естествено се усмирите. Става дума за един свинар през 19 век в Америка, който отглеждал, знаете какво? Той ги колел, разпорвал е прасетата. Но един ден той изчезнал. И се предполага, че свинете, прасетата всъщност са го изяли. Защото не била намерена нито една част от него. И поверието гласи, градската легенда гласи, че когато отидете в банята и изгасите лампата и застанете срещу огледалото, трябва да кажете три пъти: ето малко прасенце. По-точно това на английски и звучи така: Here, piggy, piggy, pig. Here, piggy, piggy, pig. Това трябва да го кажете три пъти срещу огледалото в изгасена баня. Ако го кажете, супер! Легендата гласи, че тогава този свинар се появява и ви изкормва по същия начин, по който го е правил с прасетата си. И също така точно, за края на този клип на една народна поговорка, за тези, които смятат, че са много смели и безстрашни, не си играйте с дявола, за да не ви подпали къщичката.